благодарим на Бога за възможността да отбележим със света служба това епохално за нашата страна събитие, откриването на мощите на Светият Кръстител. Откритие, което носи в себе си залог за бъдещето, но и събитие, което ни кара да си припомним за онези личности, святи мъже, монаси и подвижници на вярата, които са изградили този манастир, които са живяли и служили тук и които са осветили чрез молитвите си и подвига на вярата този свещен остров. Почти 4 века отминават до момента, в който Бог избира един всеотдаен в своята дейност човек, смирен и кротък по нрав, който да прослави Бога, а чрез тази прослава да се чуе и за малкият оазис на вярата в България. Избранникът на Бога да извърши това дело за неговата прослава е дълбоко уважаваният професор Казимир Поп Константинов.